Който има балдъза, да знаете, не е вярно. Яде протеинова пица. Не сме феновете на безвкусната нискокалорична храна. Това си е абсолютно стандартна пица, просто с повече протеин. Така, нужните продукти, които ще използваме са една кофичка кисело мляко, като всъщност тази доза е за 2 големи пици, т.е. за 4 малки. Това било кисело мляко ли? Абсолютно щастлива крава. Една кофичка кисело мляко. Слагаме 450 грама извара. Добавяме 240 грама брашно. Добавяме и 4 яйца. Щастливи кокошки ли са? Естествено. Ще слагаме и малко бак пулвер. Малко на око са работите, май. Да. Сол, пак на око. Чесън на прах. Може да се използват и други подправки по избор. Тази смес е за 4 малки пици или 2 големи. В случая ние ще направим 2 големи, така че разделяме сместа на 2. С лъжица оформяме кръг. Защо не трябва? Който както. Формим тестото, го слагаме в предварително загрята фурна на 200 градуса с вентилатор за около 10-12 минути. Понеже нямаме доматен сос, използваме домашна лютеничка. За топинг използваме свинска флейка, второ луканка. Може да използвате чисто филе, пуешко филе, за да намалите калориите. И кашкавал. Никога на пустия баджо.